Тя не го позна в началото. Той беше харизматичен, силен, защитник, мъж, който внушава сигурност. Но после започнаха малките неща, забележките, студът, изолацията, контролът маскиран като грижа. Той не я удряше, но я унищожаваше бавно, с думи, с мълчание, с очаквания, които тя никога не можеше да изпълни. Тя започна да се губи, да се свива, да се съмнява в себе си. Жената, която живее с садист, не разбира веднага. Тя вярва, че проблемът е в нея. Но това не е любов. Това е психическа зависимост. Тя живее в режим на оцеляване. Старае се да не го провокира, да бъде перфектна. Той я наранява, но след това й носи подарък. Или я прегръща, и тя се обърква. Обича ли я или я руши? Родовата енергия зад нея често включва майки, които са мълчали, жени, които са приели болката като съдба, но тя усеща, че нещо не е наред. И това е началото. Първата пукнатина в омагьосания кръг е осъзнаването. Тя не е слаба. Тя е била омагьосана от модел, който не е неин. И ако се осмели да излезе, ще даде нова съдба на себе си и на всички жени след нея. В началото всичко беше магия. Той беше внимателен, топъл. Очите му я гледаха така, както никой друг. Казваше, че е различна, че е специална, че никога не е чувствал така. Тя се отпусна. Отвори сърцето си. Повярва. Но това не беше любов. Това беше примамка. Нарцисът не обича. Той идеализира. Проектира в нея своя нужда от съвършенство. И когато тя откликне с душа и тяло, той вече я държи. Тя мисли, че това е любов, че е съдба, че е най-накрая. Но той не я вижда. Вижда отражение на своята нужда. Родовата енергия зад нея я подтиква. Хвани тази обич, не я губи. Защото в рода и жените са били сами, пренебрегнати, изоставени. И тази силна, идеализирана любов прилича на спасение. Но това е само първият етап. След него идва следващият. И ако тя не се събуди на време, ще изгуби себе си, вярвайки, че е намерила любов.